Време е да преминем към обявяването на победителите в фолклорната надпревара. Първо ще бъдат обявени и съставите, които ще заемат първите 3 позиции в крайното класиране на първото издание на Световната купа по фолклор Созопол 2024. Третото място заема фолклорен танцов ансамбъл Съзвездие при детска школа по изкуствата град Тараклия, Република Молдова. Художествени ръководители Елена Мишкой и Юрий Мишкой. Съставът получава диплом, бронзов медал и купа от Световната купа по фолклор Созопол 2024. Наградата връчва председателят на журиращата комисия маестро Георги Янков. Браво! Групата получава и ваучер за участие в световния шампионат по фолклор World Folk на стойност 200 евро. Ваучерът ще бъде връчен от господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕА.